Колкото толкова си. Добре. Хеви метал, Путко! Мой човек! Добре, бе, Тодоре! Колко време не съм идвал за риба? Да знам, една година ме вече. Една година. Една година. Давай. Добре, служи се долу на кръста, за какво я държиш под мишницата? Служи се тук, тук се я служи на хълбука. Окей съм. Да, малко по-голямо. И. Много хубаво. А? Много хубаво. Стана ми. Чак. Канджа. Ого, към двигателя. Почти също. Вече в устата. Да, аз вече става такова.